Здравейте, приятели! Днес исках да запиша едно видео, в което да обясня нещо, което от много време ми се върти в главата, и то е как ефективно да направим забележка. И въпреки че в принцип видеята не са по-ориентирани към бизнес, и това абсолютно върши работа за бизнес, не само, защото е абсолютно практично и приложимо в личния живот, когато имаме проблеми с някой приятел, приятелка, съпруг, съпруга, брат, сестра или бизнес партньор, или служител, или каквото и да е. Нали, винаги е под въпрос това как да подходи човек. Всъщност най-големият проблем е когато не е под въпрос, защото това означава, че човекът си мисли, че той прави всичко правилно. И това е един от най-големите проблеми, една от най-големите грешки е да си мисли, че всичко правиш правилно. И от много време съм си мислил за това как да го обясня, защото смея да твърдя, че правя забележка по доста подходящ начин, който хората разбират, без да се караме, без да, нали, да някой да е с кофти чувства накрая. И просто винаги ми е било трудно да намеря думите, с които примерно на вас да ви го обясня това. И съвсем случайно гледах едно видео на Саймън Синек, тези от вас, които се интересуват от бизнес и подобни неща, определено са чували за него. И той има дори абревиатура за това. FBI. Feelings, Behavior и Impact. Окей, само да припомня. Говорим за това как да направим забележка на някой, който прави нещо неправилно спрямо нас или спрямо бизнеса ни. И не искаме да се караме с този човек, просто искаме да бъдем ефективни, така че да говорим с него и да елиминираме този проблем. Просто това, което не е толкова просто по принцип. Повечето хора започват да се карат, да спорят, да се обвиняват и тем подобни неща. Но какво правя аз? И благодарение на Саймън Синек, няма да се прави на гений, от него разбрах как да го формулирам, за да ви го обясня сега аз на вас. Така че не е нещо, което аз съм измислил. Въпросът е в тези три елемента. Когато разговаряш с някой, който е направил нещо неправилно, първо трябва да му обясниш за това как се чувстваш. Второ, това е feelings. B е behavior. Как се чувстваш спрямо неговото поведение. Какво поведение, какво е направил. Нали, защото може да кажеш как се чувстваш, но защо така се чувстваш, просто защото така се чувстваш? Не. Трябва да има някакво обяснение от това, защо така се чувстваш, какво е било поведението на човека и как те е накарал да се чувстваш. И след това, какво е било така наречения импакт, или иначе казано, влиянието на цялото това действие върху теб, твой живот, твой бизнес или каквото и да е. Окей? След малко ще ви дам някакъв пример, с който доста по-ясно да разберете какво, нали, как да го прилагате, но за сега най-важното е да разберете тези три точки. Чувства, поведение и резултат или отражение върху работата, отношенията личните или каквито и да са. Добре, нека ви дам един малко по-реалистичен пример и в момента ще си го измисля. Представете си, че някой е допуснал грешка. Грешка, която не е хубава. Или иначе казано, може да се отрази доста негативно. Нека го фокусираме върху бизнеса. Може да се отрази доста негативно на работата, на резултатите на фирмата. Примерно закъснява. При нас няма такъв проблем, тъй като нямаме точен час за започване на работа. Но представете си, че вие сте управител на една фирма, която просто има работно време. И някой закъснява редовно. Какво можете да кажете? Първо, много е важно да го извикате, за да говорите налично. Тези неща не се правят пред хора. Това е много глупаво. Няма никакъв смисъл. Викате го да се поговорите налично и му обяснявате. Първо, как сте се почувствали? Примерно. Здрасти, Иван. Виж, почувствах се много уязвим онзи ден, когато имахме среща с клиент и трябваше да сме двамата там, защото ти имаш определена информация, която трябва да дадем на клиента, а теб ти нямаше.
И ти закъсня. И заради това, че закъсня, се чувствах много уязвим. Просто не бях сигурен в това, което правя и в това какво се случва. Това става всеки път, когато закъснееш. Просто това закъснение мен ме кара да се чувствам несигурен. Ето как свързваме чувства с поведение. Коя част от поведението на този човек ти провокира от тези чувства? Окей, това че закъснява. Следваща стъпка. Каква би била следваща стъпка? Как това се отразява на всичко? И тъй като закъсняваш, аз се чувствам несигурен в това, което правим и е много вероятно да допуснем грешка, която всъщност да ни коства този клиент. И както разбира се знаеш, за да мога да ти плащам заплатата, фирмата трябва да печели пари. И ако загубим клиент, или още по-зле клиенти, ние просто имаме по-малко приходи. И ако имаме по-малко приходи, ще ни върви по-зле. И като ни върви по-зле, просто няма да има как да ти плащам. Нали, ти не го заслужаваш, не го заплашваш с това, че го уволниш. Не е въпросът да заплашваш. Въпросът е да обясниш как неговото поведение се отразява на процесите на бизнеса и как може това поведение да създаде сериозни проблеми. Но не само това, как може да създаде сериозни проблеми, а как тези проблеми биха се отразили лично на него. Окей? Съответно, когато обясните това нещо, човекът няма, нали, какво може да направи? Може да каже, да, обаче аз защото така изтървах автобуса, не можах да си извикам такси, каквото и да е. Окей, това е напълно разбираемо, може на всеки да се случи. Въпросът е, че вие ако направите забележка, най-вероятно ще направите, защото много пъти се е случило едно и също нещо. И може човека всеки път да има някакво извинение. Тогава, тъй като вече сте дали рационално обяснение на това как неговите действия влияят на вашите взаимоотношения или на бизнеса, който управлявате, е много лесно да развиете темата. Ами аз просто винаги така се случва, така, тогава се връщаш на онази част, в която му обясняваш. Виж сега, ако това продължава, ние рискуваме да загубим този клиент. Ако ние загубим този клиент, ние губим определен процент от нашите приходи. Ако ние загубим този процент от нашите приходи, аз няма да мога да си позволя да платя заплата следващия месец, защото няма да има откъде да изваря тези пари. Така че човекът ще не ще трябва да поеме отговорност за това, което се случва, защото него абсолютно пряко го засяга. Най-глупото нещо, което правят хората, е да се карат, да вдигат скандали, да заплашват, просто защото не е рационално. Какво означава да заплашиш някой? Еми, ако не ти харесва този човек и ти е работник, изгони го. Нали? Обаче не го гониш. Защо? Защото имаш нужда от него. Добре, кажи му, имам нужда от теб, но имам нужда от целият теб, от пълният ти капацитет, който имаш. Не от това, което ми даваш в момента, защото допреди месец не беше така, а сега е така. Нали? Но особено когато говорим за така наречения импакт или влиянието, което това действие има върху бизнеса, тогава вече това не е нещо, което той може да отрече или което може да оспори. Защото там вече работим с логика, а логиката си е логика, няма как да я пребориш. Нали, ако един работник закъснява и ти зависиш от него, за да обслужиш правилно клиентите си, логично е да съществува риска да загубиш тези клиенти. При нас също се е случвало заради закъснение да губим клиенти. Напълно нормално е това във всеки бизнес. Въпросът е, че ако това е по вина на един определен човек, може би това е по-подходящ начин да се справите с проблема, отколкото да му се карате, да го заплашвате или някакви подобни old school мотивационни методи, които в днешно време просто не работят. Наистина не работят. И това е нещо, което според мен, ако повече хора разбираха, в повече фирми ще да има баланс, синхрон. Не казвам, че няма да има проблем, защото то няма как да няма проблеми. Или ще са финансови, или хората няма да се разбират. Винаги ще има проблеми. Въпросът е тези проблеми да се разрешават по правилния начин и без някой да се окаже наранен от цяло това нещо. Така, след като си намазах целите пръсти с лепило, нека пробваме това нещо. Дали работи?
Май се получи. Добра работа. Тези лед ленти са страхотна идея, обаче лепилото им не е толкова добро. В смисъл, залепване на момента и на другия ден са паднали. Да. Особено ако включим някакъв друг светлинен детайл. Мисля, че се получи добре. Окей. В заключение. Не спорете, не се карайте, не правете детски глупости, а намерете начина да разговаряте с хората, които са ценни за вас и да им обясните как всъщност могат те да колаборират с вас, за да разрешите проблемите. И не забравяйте. Първа точка – чувства. Втора точка – поведение. Трета точка – резултат от това поведение. Карайте последователно и ще дадете сметка колко по-лесно можете да разрешавате лични проблеми, лични спорове, професионални, с съдружник, с служители или дори с просто приятели. Пробайте! Надявам се да ви хареса това видео, оставете ми някой коментар, ако сте съгласни, или пък още повече, ако не сте съгласни с мен. До следващото видео!